Тук е вече първата ни гостенка. Това е Ангела Велкова. Така те представям днес. Днес сме решили да поговорим малко за това как да заобичаме себе си и защо е важно всъщност да изпитваме тази любов първо към самите себе си, а след това и към останалите. Направо преминавам към първия въпрос. Защо е важно да обичаме себе си? Всъщност не е важно да обичаме себе си. Няма нищо важно в живота. Няма никакви неща, които трябва да ги правим задължително, за да успеем и да следваме някакъв конкретен модел. Необходимо е просто първо да последваме себе си, да усетим кой е моят път и ако евентуално имаме ресурса, силата, осъзнаването, събуждането, тогава да се обичаме. Всеки себе си да обича, защото ако на даден човек му кажем, виж какво ти трябва да се обичаш, това не е безусловната любов. Трябва не е безусловна любов. Дълъг ли е, труден ли е процеса към осъзнаването на любовта вътре в нас? Различните хора е различно времето. При някои хора много бързо. Няколко шамара, като изядат от живота и се събуждат и казват, така не е добре, не са добре нещата. Я да видим какво се случва в моя живот, защо по този начин ми се случват нещата, защо не ми е добре. Други хора, живота ги рита дълго време, блъска ги, разболяват се, падат, проблеми и събуждането почти не идва, осъзнаването почти не идва, третия тип никога не се събуждат. Така че всеки е индивидуално. Трябва ли да минем през някаква трудност, през някакво препятствие, за да осъзнаем всъщност, че имаме нужда от някаква промяна? Нищо не трябва. Нищо не е задължително. Ние не сме тук да работим по някакви конкретни програми, както примерно в фитнеса. Сега ще направя 20 вдигания за бицепси и така нататък. Всеки следва своя път и затова има една притча в източната философия. Ученика попитал гурото си: "Гуру, кажи ми, кой е моя път? Не мога да го намеря." И гурото казал: "Синко, пътят ти е там някъде." Така че нищо не трябва, нищо не е задължително. Не си поставяме рамки, не си поставяме ограничения, за да достигнем събуждане, осъзнаване, безусловна любов към себе си и към другите хора. Защо човек обикновено е по-критичен към себе си на първо място, отколкото към останалите? И това му пречи някакси да достигне до чувството на любов и самоусещане. Всъщност хората са различни. Много голяма част от хората, българите, обичат да критикуват навън. Политиците са виновни, не и аз. Аз си върша моята работа. Държавата е виновна, социалната политика на държавата е виновна. Аз съм добре. Аз съм много стриктен в моите изпълнения, пунктуален. Така че част от хората съдят себе си, другата част съдят навън, част от хората държат в себе си критиката като градивен вариант за събуждане и осъзнаване, другата част пък изнасят навънка от себе си критиката, обаче всичко това е част от неосъзнаването, от несъбуждането тук на Земята. Защото критиката не ни носи нищо градивно. Критиката ни държи в модели на аз съм виновен, аз съм жертва, аз съм нещастник, аз не мога да се справя, аз нищо не разбирам, живота ми се случва не по начин, по който искам, каква тежка съдба имам и Боже, нищо не мога да направя по въпроса, за да си променя живота, защото имам такава тежка съдба. Господи, защо ми правите такава тежка съдба? Ето това, до това води критиката, но не и до усещането за аз се чувствам прекрасно, каквото и да се случва около мен, вън, аз се чувствам прекрасно. Защо? Защото няма нищо отвън. Живота е вътре. Всеки един за себе си. Живее живота вътре, в себе си. Няма нищо отвън. Ако аз видя там нещо, което ме дразни или разочарова, това нещо е вътре в мен. А отвън е само огледалния образ на това, което е вътре в мен. Защото всичко е в мен. Всичко е в теб, всичко е в третия човек. И всъщност ние имаме виртуален образ от това, което е вън
тук, вътре в себе си. Пречупваме го през собствените си ментални модели, емоционални модели, възпитание. Всичко е въпрос на възприятие. Както един може да възприеме едно явление по един начин, същото явление може да бъде възприето по коренно различен начин от друг човек, според модела, по който той мисли, разсъждава и чувства евентуално. Да. В такъв случай отричаме ли градивната критика като съществуващо явление или? Градивната критика, ако я включим в терапията, т.е. изговорим, че това е градивна критика, че тази градивна критика ще бъде част от терапията на дадения човек, да, можем да я ползваме единствено и само в терапевтичен план. Но трябва да е всичко ясно. Човека трябва да знае, че това е терапия, за да може постепенно, плавно той да бъде въведен в тази критика. И защото какво се случва, когато критикуваме даден човек? Не, аз такова нещо не правя, аз не съм такъв. Как може да му помислиш за така? Ако искаме да терапевтираме и да стигнем дълбоко до сърцето, до душата на човека, го предупреждаваме. Това е градивна критика, сега е време за терапия, сега ще включим еди какво си. И оттам нататък човек, когато се довери на терапевта си и се оставя в ръцете на терапевта си, можем да използваме критиката. Винаги ли любовта към себе си се научава, изгражда с времето или има хора, които по принцип си я носят и не е нужно да я изграждат? Тъй като се раждаме в съвършенство, всеки един човек, дошъл тук на земята, носи съвършено тяло, съвършена душа, съвършен дух, съвършени мисли, съвършени чувства. И всичко това е закодирано в ДНК до съвършенство, то ние се раждаме с безусловната любов. И после вече се случват травми, проблеми, възпитание, външно възприятие, вътрешна неудовлетвореност. Допускаме вътре да се случват неща, събития, които блокират тази безусловна любов, която си я носим. И в даден момент просто се блокираме, адски се блокираме и не знаем въобще какво правя аз тук на земята и въобще това ли е моята работа, това ли е моят мъж и въобще този мъж, аз толкова съм влюбена, тази работа толкова много я обичах и в един момент всичко ми се срива и се питам какво правя аз тук на земята и защо нещата са толкова зли. А всъщност аз съм забравила за онази безусловна любов, която съм носила в себе си и с която съм се обичала като мъничка. На 1, на 2 годинки съм се радвала на света, на птичките, на всичко. По-детски, истински, точно с онази безусловна любов, където наистина няма условия. Сега трябва първо да хапна и след това да се наспа и след това ще се обичам себе си. До тогава няма да се обичам. Какво да ги посъветваме в такъв случай хората, които действително, не се наемам да кажа процент, но страшно много хора са изправени именно пред този момент, отклонени са от пътя си, вече не чувстват тази обич към себе си, не се само усещат въобще в света. Как да се върнат в пътя? Сега е време, в което енергията тече много бързо. Земята, по много бърз начин се случват нещата на Земята, включително природата ни го показва. Растенията растат, примерно, вместо да изгние картофа в земята, той за определено време, много кратко време дава 2 пъти плод и нещо. Самата природа ни показва, че енергията тече много бързо. Това лошо ли е или добро? Няма лошо и добро. За вселенските закони няма лошо и добро. Има случване на нещата. Просто се случва. Да. Случването на нещата е енергия. Енергията, ние си я квалифицираме на лоша, добра. Това са нашите илюзии на ума, ако мога така да кажа. Но ако погледнем просто на енергията, тя се върти, тя се случва, случват се някакви неща. И ако вземем от тази енергия за себе си лично и се постараем да освободим себе си от всякакви теготби, обвинения, блокажи, трябва, не може, може, задължително и така нататък, то ние, изчиствайки този вътрешен свят от всякакви такива боклуци, хаос, хора, интернет, информация, ще използваме енергията в чист вид и ще си спомним колко е хубаво просто да бъдем живи.
И просто в този живот да усещаме любовта навсякъде, във всичко, в себе си, в душата си, в тревата, навсякъде. Да, но някои хора са толкова надълбоко рамкирани, че те, излизайки от тази матрица на ежедневието, те не се справят. Не могат да се справят. Точно тези хора имат нужда от рамката. На тях можем да им помогнем, когато те решат в себе си решение, което наистина означава аз започвам. Тогава можем да им помогнем. И пак не да ги обгрижваме и да им обслужваме техните травми, а да им дадем свободата, осъзнаването, методите, техниките и оттам нататък те да започнат да се завръщат към себе си, към любовта в себе си. Сами, защото хората са свикнали като малка дечица, моля те, помогни ми, имам нужда от еди какво си, и седят в това детско състояние и не искат да пораснат. Да. И обслужвайки го по този начин, ние ги правим зависими, а не свободни. А нашата цел е просто да бъдем свободни. Това, което сме изживявали като мънички, ако си спомним, радостта, щастието, любовта, мама, гуш, всичко това, което прекрасно се е случвало още докато сме били мъни, ето това е безусловната любов. И да се завърнем на 30, на 40, на 50, на 60, на 100, да се завърнем към онази безусловна любов, да си я спомним и да я живеем. Като говорим за разчупване на рамката, може би наистина трябва да настъпи едно пречупване от човека по някакъв начин, за да започне да търси нещо по-различно от живота си. Както започнахме, някои хора ядат няколко шамари и се събуждат и си спомнят. Други хора живота ги рита и ги блъска, разболяват се, падат, боли ги, те пак продължават в трябва. Имам една позната жена, която тя стои точно така стабилно в трябва и тази жена тръгна да се лекува, но не ги прави нещата, защото се е събудила и ги е осъзнала. Защото трябва. Трябва да оздравее. Няма как да оздравее. Тя просто влиза в групата на нелечимите пациенти, защото няма нелечими заболявания, няма несъбуждане, няма неосъзнаване, няма безусловна... Има безусловна любов, просто стоим в трябва, стоим в задължително, непременно ще се справя, ще се боря, ще се преборя с живота. Край. До там. Почнем ли да се борим, да постигаме някакви неща, някаква цел, нещо да следваме фанатично, това вече излиза извън безусловната любов. Безусловната любов е онова усещане за абсолютно сливане с всичко. Няма нужда от нищо. Няма условия, няма нужда от нищо. Това е безусловната любов. Просто се сливаш и стоиш там и всичко е прекрасно. Може да вали дъжд, сняг, студ. Всичко кофти, нали, както рамкирахме, всичко кофти да отва, но ти си в безусловната любов и ти нямаш нужда от нищо, защото ти си вътре и няма нещо, което да те блокира, притеснява, тревожи, плаши. И ти си я усещаш вътре в себе си и ти е толкова блаженно, толкова ти е хубаво. Най-просто и общодостъпно казано човек да изпитва позитивизъм и спокойствие и приемане на това, което се случва около него. Така или иначе енергията върви, живота върви, всичко се движи. Ние не можем да променяме това, което се случва около нас и вместо да недоволстваме, можем просто да сме спокойни с неговото случване, защото българите много недоволстват и мрънкат за всяко нещо. Така е, но този позитивизъм може да роди, примерно, може да се отклони в примирение. Всичко е наред, няма проблеми, ама вътре не ми е много добре. Няма проблеми. Аз съм в позитивното. Сега тук слушам някакви птиченца, всичко ми е наред. Но всъщност това е пак рамка, маска. И през позитивното можем да минем в примирение. Толкова нямам сили да се справя с моите неща отвътре, че просто съм се примирила и искам само да ми е спокойно и така да легна, да ми е спокойно. Да, но отвътре не ми е добре. И това пак не е безусловно. Въпросът е осъзнаването. Българите обичат ли себе си? Твоите наблюдения какви? С какви хора се срещаш? Някак че ли имаме много да учим още?
Да, българите се обичат и не се обичат, макар че не съм аз човека, който трябва да казва какво точно българите правят. Аз мога да отговарям сам за себе си, но виждам хора, които се обичат и хора, които не се обичат. Нещастни, тъжни хора и хора, които се чувстват добре в тази реалност, защото са си припомнили малко или много безусловната любов и си я живеят вътре. Не можем да имаме съвършенството. Няма как да го имаме съвършенството тук на земята, защото ако имаме съвършенство, то няма да има цел, мисия. Хората обичат цел и мисия. Ако си спомнят обаче, че безусловната любов няма цел, няма мисия, няма следване, няма борба, няма нищо, да, тогава може би ще постигнем точно оня рай, идеалния тук на земята. Има една поговорка, съществува: ако не обичаш себе си, няма как да обичаш и другите. Има ли такова нещо, как мислиш? И ако не сме изпитали безусловната любов в нас, можем ли да предаваме любов на другите? Няма как. Празничко с ръчице, какво да дадем на другите? Отвътре ми е празно, какво да дам на другите? Аз за себе си не съм се погрижила, аз не съм се изчистила отвътре от тъгата си, от скръпта. Какво да дам на другите? Тъга и скръп, те го виждат в очите ми, не можем да излъжем никого с нищо. В тази връзка как да научим децата си да обичат себе си, да израстват в една такава атмосфера на любов, виждайки от родителите? Ошо го е казал, той е източен мистик. Казал е: не пречете на децата си, те си знаят пътя. Просто ги оставете да се следват пътя. Което означава, не им казвайте какво трябва, какво не трябва, кое е добро, кое е лошо. Децата го знаят много добре. Всеки един човек идва тук с ДНК. Информационната структура, и всеки има конкретна информационна структура в клетките си, така че ако за мен едно е добро, за друг ще е лошо, за трети ще е може би. Така че не казваме на децата кое е добро, кое е лошо. Не ги натискаме да ядат, защото се притесняваме, че ядат твърде малко и ще се разболеят. Не се притесняваме за тях. А сега с тези двойки как ще се справиш? Не ги спираме да се радват на живота така, както на тях им харесва. Ако едно дете е отглеждано с любов, по този начин и душичката му е пълна с любов, то няма да се обърне към алкохол, цигари, наркотици и всякакви други неща, които биха го саботирали. То ще е виждало спокойното семейство, любовта в семейството, уюта в семейството и едва ли ще използва наркотик, който да му срине здравето. Още при първия път едно такова дете, което експериментира наркотика, ще каже: това е ужас, това нещо. То няма да има какво да наваксва, за да търси да попълва липсите и празнините. И ще осъзнае, че примерно наркотиците не са неговото нещо или алкохола не е неговото нещо. Така че възпитавайки децата от мънички в страх, внимавай, ще паднеш. Край. Създали сме му програма за падане. До кога ще изкарваш двойки, нищо няма да стане от тебе. Край. Нищо няма да стане от това дете. Каквато програма създадем, каквото правим с детето, каквото вложим мисловно, емоционално, децата са като гъбички. Те, когато идват тук, ни гледат като нас, родителите, като богове и всичко попиват. Абсолютно като едно към едно цялата истина. И те вярват безусловно в това нещо. Да, мама и тати казват това нещо. Да, това е истината. Внимавай, ще паднеш. Да, това е истината, ще падна. Сещам се за две мъдрости, свързани в тази връзка. Едната е, независимо какво му говориш на детето, то така или иначе ще почне да се държи като тебе, защото гледа модела. И другата е, приемай детето си като гост вкъщи, приеми го, нахрани го и го пусни по пътя му. Не му залага именно тези модели, за които говорим. Да, имаше също една много хубава мъдрост, така, която много докосва сърцето. Твоите деца не са твои. Те са дошли през теб, но те са деца на Бог. И просто ги остави да бъдат деца на Бог. Не искай да ги задушаваш и да ги притежаваш. Те не са твои. Много ти благодаря. Знам, че бързаш, така че няма да продължаваме този разговор. Следващия път, когато се видим. Много се радвам. Ще продължим с радост. Продължаваме. Вие останете с нас.